Здравей! Здрасти, аз съм Кирил. Здрасти, аз съм Радо. От колко време живееш в бар Петък? Цял живот. Аз съм от началото. Аз оня ден ходих. 5 години. Не, глупости повече няма как да бъде. Как се помня. Е, такава бях. Аз бях малко по-висок. Откакто го има. От 5 години. Оле-ле. Преди 30 минути. От цифра. От началото. Мисля, че аз в началото. Аз ще изпусна да казвам. Откакто съществува. И аз с него. 100 години. Майка ми ме заведе за пръв път там. От предучилищната. Откакто имам 18? Не мога да се сетя. Годините останаха в бар Петък неясно. Ами не помня през цялото време. Бар Петък не затвори ли? Бар Петък е най-добрата фирма. Бар Петък е любовта на живота ми. А като БДЖ бе човек, там запазва спомени. Най-хубавото и най-лошото нещо, което може да ти се случи. Най-якото нещо, което ми се е случило. Бар Петък е море. Институция. Конституция. Ми е първия. Институция, Бар Петък е идея, Бар Петък е къщи. Някакво супер неангажиращо и това му е якото. Моята малко любима любовница. Възпитател за мен. Софийски подземен бар. Топъл, тесен и мокър. Браво. Това е Бар Петък. Супер, супер, супер. Истинска магия. Загуба на спомени. Създаване на спомени. Малко тясно и влажно. Кейт панк рок. Млад, висок и на 25 години. Бар Петък е, където посрещаш изгрева в сериала. Меката на симпатягите. Любимият ти ден от седмицата? Петък мен естествено. Неделя. Неделя в Бар Петък. Точно така. Някакво всеки е казал петък. Плачеш ли всяка вечер тайно за него? Бревах. Признавам си. Депресията ме налегна много. Стоях сам и плаках дълго време. На мен нито за секунда. Айде на здраве. Е, така ми липсва. Ето толкова. Бар Петък ми липсваше супер много. Това беше година и когато доста пиене не се изпие в Бар Петък. Така че му беше време от доста време. То тръгвало ли си? Не си тръгва това нещо. О, да. Много е трудно да решиш къде да ходиш да пиеш. Като има Бар Петък, отиваш в Бар Петък. Лесничко е, да. Случката, с която най-много се гордееш от посещенията си в бар Петък. Искате ли аз да ви капа първо, защото това 100% не го знаете. Няма срамни спомени, аз въобще не съм срамувала там нищо. Служи си очилата. Ами, някой, може би работещ в бара, се чеше един хладилник с брадва. Нали имаше зърна, имаше всичко беше скрито, но и се виждаше. Колегите ми щупиха главата, като му удариха в тавана. Разбиха ми главата в тоалетната. Когато отивам един път, Иванката Стоичков ми дава 50 лева. И аз викам, за какво ми ги даваш, бе, братле? Нещо съм си ги изпуснал с нощ. Или той вика, не бе, правихме брейкданс батъл и ти ме щупи. Нямам никакъв спомен от това нещо. Най-яката вечер в бар Петък. Имаше бяло парти. Мой приятел, който се въргаляше гол по пода. И трябваше да го облека и да го приведа вкъщи. Накрая се отзовах в Радо. Не знаем как. Когато ме гонеше инсомнията и отивам в 7 сутринта след работа. И вътре има 10 човека. Има ги обаче. 7:30, вътре има 40 човека и се пръска по шеловете и купона е все едно 8 сутринта. И аз съм такъв копале, какво става? Е, така седа с чашката и... Ох, първото ми пускане. Като набих една пред бара. Всеки път в тоалетната, докато не се появи втора. Която беше още по-тясна. Има ли си любовни закачки в бар Петък? По-малко отколкото очаквате. 7. 10. А вие и съм младши. Един. И мен толкова. 7644 пъти. Нито веднъж. Нито един. Покажи.
Как си? Това не е секси. Това ми е най-сексито, между другото. Нямам по-секси. Къде е камерата? Отсреща. Кога отне бар Петък девствеността ти? Еми, не бях пълнолетна. Всяка вечер. Преди 5-6 години. Много бях малка. Уоу. Преди 9 месеца. Доста преди бар Петък се е случило. От дете ми я няма, тя ми се върна и бар Петък ми я взе. На първото ми стъпване там. Първата ми крачка. Моята не я отнема. Раде. Аз съм окей. Това означава, че за първи път, да. Какво си изгуби в бар Петък? Не, аз не съм си губил никакви неща. Губих си... Всичко си изгубих. Какво ти кажа? Най-младите си години. Всичките. Смятай. Загубени. 20 лева. Никога не си самотен в бар Петък. И това се губи самотата. Няколко стотин дни старчески живот. Един чист бельо някъде съм отая, ама... Не съм губил нищо в бар Петък, аз съм луд, всичко ми е в джобовете. И една любов. Жилетка. Може клетки, че е на дроб достоинство, морал, себеуважение. Там задръжки. Аз нервите малко. А какво си намери? Свободата. Много приятели. Много приятели. Най-великите хора на света. Cheers. Гадже. Приятели. Приятелчетата, работата. Бучи Вен си намериха някаква Nokia. В бар Петък си намерих филеца. Доста неща съм си намирала там, не съм много сигурна. Късмета. Аз си намерих цял свят от изживявания. Душа. В бар Петък си намерих здравната книжка веднъж. Кирил. Аз си намерих приятели много, супер пичаги. Много. В бар Петък. Да се запозная с още по-хубави хора от те, които имам до сега. Няма как да стане. Воен. Ами аз бих родила тук. Надявам се живота да ми се промени. Към по-добро. Аз се пътъклама си представя. Не знам, много се надявам да имаме готини съседи. Сватба. Сватба. Много искам да се катеря по озеленяването. Най-милите думи, които си чува в бар Петък. Изглеждаш много посредствена да те черпена такива. Значи казват ми много, че приличам на Джейсън Стейтман. Извинявай, колко ти е часа? И тя. 200 лева. Мога ли да ти бръкна в панталоните? Това беше дълбоко. Дълбоко. Познавам Радо. Бъркай. Случката, с която най-много се гордееш от посещенията си в бар Петък. В малката туалетни имаха един такъв обичай в началото на бар, такова първата една година. Много обичах като се напия и като влезе в туалетата и с хартията е така. И Радо ги сменеше от вкъщи. Това с ягодките е много е позиорско, брат. Барончето! За бар Петък. Бар Петък. Кати, знам, ой мондири монам, аж бахар баросон нали, цамбара башли. А така. Так, тики, так. Так, тики, так. Единствените думи, с които искам да пожелая успех на бар Петък са Бар Петък, правим това, което ти не. Бар Петък, елай всичко ще ти мине. Бар Петък, има с какво да се напием. Защото в бар Петък правим това, което ти не.